olsun neyse. E al kutu hadi hadi. Yani sana. Hadi hadi. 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 Hadi Главният готвач. Да, помощник главният готвач. И помощниците, малките помощници. Merry Christmas everyone. Merry Christmas everyone. Сега е Стел нещо? Здравейте! Днеска правим формички. Коледни бисквитки. Сега първо слагаме формичките да ги нарежем и после ги слагаме в фурната да се печат. Да. И така... После излизат хубави бисквитки. Ароматни бисквитки, хубави вкуси. С портокалови цурички. Сега аз си въздуха. Но виж какво става, кога ще ги рисуваш. А, сича, така, гледай, си ем, такава, бе, хъпнайте ти, зали? Сторто. Онлайн, да, задни ги, той ще би, дон, ле, зам си, кога задни ги, кога кон, кога чао мой, лам мон бай бисквит, дъл ен, сау до се бе, бе, phong tục cổ truyền của Bulgaria là món tích venik, tức là món bánh thuộc barista với bí đỏ. Rất cảm ơn cả nhà, chúc cả nhà một Giáng sinh thật vui vẻ, hạnh phúc, nhiều sức khỏe và may mắn. Super. Bravo. Charlize, prestani. Bravo, bravo. Мас, няма да кажа нещо. Няма ли да кажете деца нещо? Аз правя тесто от бисквит. Помагаш на мама. Кажи, здравейте, приятели. Здравейте, приятели. Та мама се следи на камерата. Погледни към тате. Марк? Не, аз правя бисквитка. Взимам такова. Значи тия стават най-красиви. Повечко. Тия стават най-красиви с човечето. И бисквитки взимам. Аз затова режа от него най-много и камбанките също правим и камбанки, защото камбанките са готови. И затова малко взимам. Може ли малко? Аз вече съм изрязвам. Но се зарадвам, че имам толкова помощници. Помощници. Те са най-добри помощници. И белярима, разбира се. Бели не може. Не, бе, бе, не може. Ама видите, хубаво се да прави. Помага се. Важното ще е хубаво. Вече мирише на бисквити! Коледа, джингъл бел, джингъл бел, джингъл ол да вей. Ол да вей, one more soap on sleigh. Мама, може ли още да го месим, защото не става? Сега пак ще го месим, разбира се, то се меси няколко пъти. Докато смършат бисквитите. Още няколко пъти, точно така, събираш го и пак го месиш. Тук слагаш овка брашно, да не ти лека отдава. Да, за нас. Дай малко, бързо ще го направя. Е така.